Днес в сградата на исторически музей Петрич се проведе Европейски информационен ден и регионален форум Сартра Бутилница на тема «Магията и очарованието на българската шивица». За магията на българската шивица и страста при нейното автентично изработване говорим с Валя Ичконова. Пенсионерите ще получат увеличение на пенсиите от 1 юли с 12% по швейцарското правило, като минималната ще бъде 523 лева и 0,4 стотинки. Утре от 19 часа на стадиона в село Самуилово ще се проведе футболната среща-шоу между ветераните от българска и гръцка страна. Тази неделя черквата ще отбележи голям християнски празник, посветен на българските светци и апостоли. За него говори отец Кирил.